научите всичко. Как да четем, как да пишем, как да смятаме. Елате, защото той е вашето бъдеще. Предстои ни нова учебна година. Нека я наситим с много знания, труд и забавление. Елате, училището е прекрасно. Деца, светът е отворен за знаещите, за можещите и за умните, а вие сте такива. Нека на 15 септември да се видим в училището. Очакваме ви на 15 септември. Добре дошли при нас. Очакваме ви. Днес в училище ще идам.